съм Пешо Калибрата. Аз съм Данка Фиданка и сега започваме извънредните новини. В събота се проведе първия гей парад в северното село Вилово, който беси вожда на селото, защото не са го поканили да го оглави. Черният вилиджер мина през желязната порта на спална. Странното беше, че тя мистериозно изчезна. Според статистиките, алкохолът е разрушил много семейства, но никой не споменава колко е създал. Сензация! Черен вилиджер плати сметката си за вода. Учени откриха лечение от риба балон, но при изяждането й умряха. Гърлото ми пресъхна. Това бяха новините от нас.